Здравейте и с прогнозата за времето. Днес в страната ще бъде предимно облачно с валежи от дъжд. На много места те ще са интензивни, придружени с грамотевици, възможни са дори и градушки. Ще нахлуе малко по-хладен въздух от северо-запад, по-чувствително ще бъде в Дунавската равнина. Температурите, които ни очакват днес, ще са в интервала между 20 и 27 градуса. В София през деня ще е около 20 градуса, а налягането ще се задържи по-високо от средното за месеца. В планинските райони предимно облачно време с валежи от дъжд. На много места те ще са интензивни, но главно в Рило-Родопската част. Температурата на въздуха на височина от 1200 метра ще достигне до 15-17 градуса. Слънчево време ще има днес в Европа. То ще бъде главно в района на Пиренейският полуостров, Франция, по Централното Средиземноморие и на Централноевропейските страни. Валежи от дъжд се очакват във Великобритания, в Белгия, Германия, над Скандинавския полуостров, а също така и района на Европейска Русия. При нас на Балканите ще нахлува малко по-хладен въздух и облачността ще е променлива. В утрешния ден у нас валежи ще има, но те ще са главно в източните райони от страната ни. В западните части предимно слънчево време. В събота над цялата страна времето ще бъде предимно слънчево, температурите ще се повишат с 2-3 градуса. В неделя обаче ни очакват нови условия за развитие на купесто дъждовна облачност и валежи от дъжд. Това е за сега от мен. Желая ви хубав ден!